Отец Иван се казвам, че Иван Иванов. Или иеромонах Йоан. С две имена съм, това, че съм приел монашеско постижение от 2005 година. Роден съм от едно село Благово до бившото Михайловград, сега Монтана. Там съм учил до 16 годишна възраст и след това дойдох в София. Тук учих и работех. Свещеник станах на 19 октомври 1981 година. Облекох расото. В Нови хан дойдох 1987 година на 7 юни. И от този момент насам аз почнах да служим на Бога тук в този храм. Преди да стана свещеник, има хубава служба, работех като в един планов отдел в УБО-то. Занимавах се със строителство, имахме складова база, аз отговарях за нея. Но дойде един момент, който изведнъж аз не можех да спя нещо, главоболие страшно имах. Така се мъчих 4 години. Един ден решавам да отида в църква. Отец ми прочете молитвата, аз си тръгнах и се покачвам по стълбите нагоре към Шератон. Тая врата да излеза и изведнъж виждам, че някаква сияйна светлина влезна. Много силна, но не ме ослепяваше, а просто на мен ми стана много леко, много хубаво. Аз се обърнах и какво става с мен, така бивам, жив съм. Гледам отеца, долу си пише на бюрото, там дори отец чете нещо, третия помазва. Сега, че нищо няма не става. Обаче аз в този момент това го видох колкото 20 секунди. Един прозорец как има пердет и как пада така да е бавно, мрачната светлина пада и идва сиянието. Толкова за 20 секунди и това нещо беше. Но беше достатъчно да го видя много добре, че върху мен идва тази светлина и че аз ми стана много хубаво, че ми стана леко. И се прибрах вкъщи и съм заспал, негде било 2 след обед, на другия ден чак в 9 съм се събудил. Това беше първото спане от толкова много години, 4 години. Духовен учител, това е била баба ми. Тя всяка неделя водеше на църква. И мен, и брат ми, и сестра ми ни водеше. В нейното село Костенци, при Доберковица. В нашата църква нямаше свещеник. Беше много възрастен и не служеше неделно време. Така мисля, че бил съм малък. Бил съм малък, още не съм ходил на училище. И тя не беше грамотна, не можеше да чете. Обаче знаеше молитвеника на Исус. И вече време, като преди да легаме, седаме на леглото, на колене. Тя чете молитвите, казва ги и прекръства ни възглавниците, и ние се прекръстваме и лягаме да спим. Може би това ме е повлияло, но когато баща ми ме накара да става свещеник, въобще това не ми е минало през акъла, че баба ми така и така. Исках да му отказах направо, защото ще ми се смеят. Всички мои другарчета учат техникуми, гимназии, това, аз ще да ставам поп. Но ето дойде времето, когато сам пожелах да станем. И като си каза, че трябва да стана свещеник и да каза на хората, че има Бог, както Бог ми изцели. В този момент, като че усетих него, че има до мен да стана, и когато иска да върша, с лекота го върших, моментално ставаше на момента. Църквата, тя от векове се е занимавала с това. Това е основната задача на църквата, да помага на бедните, да ги учи, да ги възпитава в името на доброто и да показва какво трябва да се прави. Това е още самата основа, която започна с Христос, защото Той е казал, какво трябва да прави. И именно мен това ме накара да правя този дом. И да ни докажем, че ще стане, може да стане. Това, което ще го направи светите отци, свети Василий Велики, свети Йоан Кронштадтски и още много други отци, които са вършили, свети Николай, свети Йоан Милостиви и още много свети. Те са го вършили по такива времена. Никога не е било идеално в живота на хората. Все е имало и хубави и лоши неща. Един има една идея, дори му пречи и така и го преследва, както и сега. Моето мото е такова, не прави зло. С една дума това го спазваш, никога няма да нарушиш Божия закон. Като не вършиш злото, е написано какво трябва да се прави. Но това не е да се го запомнят. Или не преди това, което искаш да ти го правят на тебе.
Хората трябва да се стремат към доброто, да се стремат да забравят обидите и злото, което някой им е направил, да не връщат на зло с зло, а напротив да го прощават, да си помагат помежду си, да се обичат помежду си и да подават ръка на този, който е изпаднал, който е в беда, в нужда. Всички знаят, че има Бог. Няма такъв, който да не знае, че има Бог. Бог е една сила, която ние не можем да видим с просто око, обаче можем да усетим, можем да почувстваме. Този, който прия Бога в сърцето си, защото всеки трябва да го носи Бога в сърцето си, той вече е преуспял във всяко едно положение. Не е важно дали ще завършил 2 висши образования, дали е доктор, дали е такъв. Той не вярва ли в Бога, той не може да направи нищо, ако не му помага Бог. Всичко това, което вършим, е ни дадено от Бога.